Pate. Fate tu na tate. Hai, fate. Avu. Ovo, mamo. Avu. Kaže, ovo, mami, къде си? Avu. Кажи. Сега кажи, Миче, лело Миче. Мите. Ола, Миче, къде си? Pate. Патито на тате. Pate na tate. Айде, тати, айде. Да. А така, проба. Кажи, проба. Напоя, проба. Проба. Я го мами. Кажи нещо, айде. Ау. Я кажи. Здрави наукот. Не наукот. Самолет номер 5. Самолет номер 5. Айде. Номер 5. Номер 5. Кажи ли? Давай газ за Бургас. Браво, тати, браво. Мами. Айде, папа. Айде, кажи чао. Я кажи адиос. Кажи. Адиос. Айде, чао. Кажи, айде. Чао. Я кажи сега папагал. Пата. Папагал. Браво, тати, браво. Давай, тати, давай. Папагал, бе. Папагал. Папа, кажи, мамо, те ли го решен? Да го питаш. Папагал.